Гария, здравейте от мое сърце за ваше. Благодаря много. Сега ще започнем как технологията и какви са технологиите, които се дадаха от а, извънземните и как става така, че в паралелните реалности е възможно да се навлезе от едно поле в друго и защо става с технология от а, органичен интелект, с сравнение с изкуствения изкуствени интелект. интелект, защото изкуственият интелект с органичния интелект, органичният интелект е по-адвенс, по-напреднало ниво от другото. Едното превзема, другото ти дава възможност да съществуваш и не превзема твоето съзнание, с което извънземните работят. В самия кораб, те ми обясниха, в самия кораб има а, а зна... да, знае ли са в на кой кораба? Да, говорим за Pleiadians. Нали? ми да Благодаря, това ми обясняваха за Pleiadians, защото се оказа, че аз съм оттам. там. И те ми обясниха така, в тези Pleiadians нали, има, а, в Pleiadian spacecraft има, а, казва се motherboard. А, да. То е енергия. <същ> И тази енергия ми казаха е всъщност органичен интелект където а, може да мутира и ръководи хората къде. И ми говориха за а, хайпер, хипер, space, хипер, холограма. Пространствена... Okay. Хипер, да, хипер пространствена, пространствена холограма. Значи да, да, това трябва да се запомни, хипер, хипер пространствена холограма. холограма. И ми казаха така, а, когато има а, органичен интелект, а когато ти влезеш, да кажем, че си. Те ми казаха, влизаш в една, влизаш в една стая, ми казаха. Нали? Това в кораба става. А, и когато влезеш, вика в стаята, този органичен интелект, а, ти а, буквално ти чете резонанса на а, мислите. Добре. И ги рефлектира обратно. Обаче, като ги рефлектира обратно, като изображение, става като истинска холограма, се едно, че си тук. И две думи може да стане изкуствено, обаче имитира това. Но това не е негативно, защото ти дава възможност да се упражняваш, да правиш неща, нали, да видиш други светове, да учиш нещо. Нали. Обаче какво става? Понеже а, негативното поле, беше нали, в това поле, където беше благ, черното, Катрана, да. черния катран и тези неща. Нали, те вече виждат тая холограма, че е като нали, призън, нали, че като е затвор. Те казват така, а, ние разбираме, ние разбираме сега, че това е изкуствен интелект. Казва се AI. А, нали, а, на английски изкуствен интелект и те виждат добре, а, а тук го имат органичния интелект, Добре. А, uh, Organic AI, органични Тоест, интелект. Тоест, това са двете големи паралелни реалности. Да, това са различни Када, паралелни реалности. Казвам, две да, големи. това са извънземните, да кажем. И говорим и за Pleiadian Starship, because, защото нали, се оказа, че аз съм от там. Обаче какво казаха така? Сега ти, понеже паралелна реалност, както става нали, този договор тук, да. и те казват, сега на нас не трябва някой да навлезе в тази холограма затвор. Ами кой ще и ти казваш, ми аз искам да отида като солджер, нали като войник да а, мисия, помогна, да. нали да направя тези неща, значи а, аз трябва да навляза в изкуствения интелект холограмата. Ама това е супер технология. И с две думи, а, те ми казаха, че този а, а, хипер Space холограма, Хиперпространствената холограма. Хиперпространствената холограма, тя имитира нали тези неща. И с две думи, аз вече знам как стават нещата, обаче те какво ми казаха, в самия кораб, те те слагат в едно такова място, както беше аватар. So? Mm -hmm. А, така, Също ли са добре? Да, и... а, имаш предвид, където лягат в, да, в капсулата. А, така, ля... слагате в тая капсула и с Органичният интелект а, почва да дава на тебе вибрация, където дава ти вибрацията на кодовите, където се намира а, изкуственият интелект. И защото органичният е по-развит от изкуствения, затова от него идва начина, че ти да слезеш на А, така, за да може твоето съзнание, което вибира над трето поле, Точно. това е трето, а ти си, аз съм 7D, нали, okay. 7 Dimension, а, нали, а, аз трябва да сваля вибрацията на моето съзнание до такова поле, че да, за да мога да параметрите на. Да, да навляза в холограмата. Mm -hmm. Mm -hmm. И какво става? Защо беше необходимо? Никой няма да те пусне така, нали? Защото първо говорим и за холограми, и второ, този изкуствен интелект хваща моментално ти представи си влезеш, ама моето поле мой, на моето съзнание е на седмо ниво на вибрация на интелект, на четвърто, пето, шесто, чак на седмо, значи моето съзнание, моето ДНК и всичко това, което има отгоре, обаче не е за в момента, а, нали, аз трябва да учите на това поле, но те не трябва да ме разпознаят, защото с две думи ти пускаш някой е, в получили... черното, да. една точка светлина да видиш и то ще се види и те какво правят, те като аватар, а, този органичен интелект сваля, нали, а, полето, нали, а, а, в мозъка с тези неща, където почва да ти дава холограми, додум, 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 непрекъснато, което е холограми, звук, а, джиаметри, нали, Геометри. геометрия, нали, тези неща, където да може съзнанието и почва да дава имиджи на а, Каб, координатите на, на това поле. М -м -м. И в един момент твоето съзнание почва да реконструира координатите на това поле. И какво казваш така? Сега тази майка, този баща, тя трябва да навлезе в тяхното поле, тя да се роди тук да навлезе. Обаче, какво става? Майка ми, когато е била тук, аз за да отида при нея, тя да му роди, да. а тя не може да използва моето поле, защото моето поле идва от 7. Дори да ми свалят, полето, аз вибрирам на много силна енергия. И тя ещала да абортира. И какво става? Ражда се едно дете с друго нали, това тяло, но с друг а, друга душа. Да. И когато аз вече ставам 6, 7 или 8 години, става смяна на душите, където ти ми казаха преди много години, обаче аз въобще не разбира за какво става въпрос. И тази смяна на души, едната душа отива, моята душа от е един с наблиза, М -м -м. Защото иначе майка ми а, е нямало да може. И какво правят? Над мене, в това поле, където аз вече нали стоя, а, над мене, където съм аз, нали, те почват да пластират холограми, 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 пластове, където с две думи, а, а, за, да има, за да има пазене, за да ма пазят, за да не може този изкуствения интелект, където е, да ма намери. Докато пораснеш да денита... Докато порасне да ни ма намерят. В същото време, понеже ти навлизаш тук, total blackout. Тотално, Т, тотално забравяш. аз забравям всичко. Аз говорих за Uh, извънземни на 8 години, сънувах неща, тези неща ги имаше. Обаче, Но, въобще, да, да. Когато майка ми отиде на къд, бях на 12 години, тогава аз почна да се упражнявам. Защо? За да не ме намерят. Интересен въпрос. Имаше ли спомени от първите си години? Спомени? Не. 4, 5, не. 5, не. Нямаше нищо торо, напълен блакаут, само говорих обаче за извънземни, щях да пиша книги за извънземни, ти истории щях да пиша. И вижте какво правя сега. <сък> значи то е, то е имало, нали. Обаче да, аз да, като да, почнах, аз не спрях. Аз колкото повече имаше толкова повече, се едно като гъба. Всичко да имам, всичко да знам. И нямаше страх. Никакъв страх. Направя аз като стане, а аз бях и като томбой, като мъжкарана. Отивах, крадях лимките на брат ми, защото се бях влюбила в Мирослав на четвъртия етаж. Е, такива неща правих. Нали? И просто бях и такава много енергия Бойна, имаше. буйна, да. буйна, енергична. Се ходих, качвах се по гради, крадях там, че Марина череща ми. Викаха, защото <laughs> се череш, крадях. Нали? И такива истории правих. И а, това беше, обаче беше хубаво детство, нали? Да. А, и а, в началото, където остана по той, и, като поизраснах малко, и, а, но то е било за да имам опит, защото ти не можеш да учиш сега човечеството, ако ти не си минал през много трудни моменти, където, нали, аз бях а, малестет. от а, втория си баща, а, изнасилвания имаше и такива истории от а, хора които а, е трябвало да, да ги мина, за да мога да правя това, което правя в момента. Защото ти не можеш да станеш учител без да знаеш. Да, защото аз съм трябвала да имам, ми казаха, The Human Experience. Човешки, човешки опит. Да, защото аз идвам от тук. А от там го нямаш. А там е, не, е, съм го нямала това. Mm -hmm. И аз трябвало в един живот много трудни неща да премина. Да се, за е, да. да наваксам това нещо, за да мога аз за сина на нивото, където да кажа, няма е комисия, защото и това става 2010 година в щатите. И а, нали, и по този начин те са ме пазили, но защо е било необходимо това нещо? Не само за да не ме намерят, но защото ти ако, те ме бяха оставили така, те шаха да ме намерят. Защото имаше случай, когато аз отидах с сина ми в щат, си бях, няма да забравя, а, и аз, когато почнаха да ме събуждат да ми говорят, аз бях непрекъснато по медиите да, да. видя какво става и беше в абсолютен шок и спаднах. Почнах да плача, след отидах в шок, после отидах в а, а, тъжност. Нали викам бе какво става тук, как е възможно това на нещо. И а, бях зашимитирана и те ми казаха, Марина, пристани. Ти разбра какво е. Цяла година мина. Mm -hmm. а, а, и те ми казаха, нека сега да почнем и да те учим и как ти да излезеш от това поле. Какво да, става? Да. Айде сега пак. И айде да. сега пак на ново холограми, истории, манифестации, нали всички тези неща, борба с то, с сония, защото аз почвам, абе, ти знаеш ли тук за тези сатаници, ти знаеш ли за какво. И почна и в един момент ти се оказваш сам и, и не знаеш към кого да се обърниш. Имаше моменти, когато те ми дадаха цялата информация за хармоник реактор, хармоничния реактор, където има информация как ти да ликуваш с вибрации. Какво са вибрациите? Един хърц, два хърца, три хърца нали, в холограмата. Какво правят? Как да се комбинира а, за а, органичен интелект, а, кода, дето като го включиш и почва на, на това ниво, но е на пето ниво на вибрация, този органичен интелект, което не е изкуствения mm -hmm. И хората, ако не го разбират, те стават в шок. А пък аз го разбирам, защото, а, нали, както е станало. Да. И и разбрах колко е важна тая технология, защото те не могат да те вкарат без да си пазен. Все едно ти отиваш на война, пък никой не ти е сложил брони мрони да те пази. И ти ще бъдеш напълно унищожен. Как ще стане? Защото ти не влизаш в обикновено поле, ти влизаш в изкуствен интелект, холограма затвор. Mm. Което е напълно а, са направили на нищо. И, а, понеже те минават на своето ниво, те искат да унищожат човечеството до определен номер, защото сега искат да направят изкуствен интелект, мозък, синтетичен мозък, което го правят вече с разни същества, дето слагат в телата. И а, хората, които не го разбират това нещо, дават, а, а, от страх правят тези неща. Да, от неразбиране. Да, от неразбиране. Да, сега не може да кажеш че са глупави хората, не, защото не, ние сме не. били манипулирани с маления, с векове и с векове. Обаче, когато ти са дадет възможности, ни даде да казва, бе ти какви глупости говориш, ами спри се, проучи нещата и тогава вече направи избор. Точно, аз това искам да вметна тук, много е важно, че го казваш, защото от една страна да, не може да пренебрегнем, така е било Години хилядолетия, човечеството е било наистина манипулирано. Това вече почват да излизат артефакти, пренаписана история и така нататък. Обаче от друга страна, сега вече живеем в този период, в който да, има и сега продължава тази манипулация, но ако вече ти избереш и можеш да избереш наистина да поручиш, когато ти се дава има налична информация от тук, от там, излизат вече, излизат вече скрити книги, писания, които са съществували, но са били пазени. Там се казва същото нещо на по-различен начин. И отново е твой избор. Ти да, можеш цяло, да продължиш да, да се фокусираш, да се оплакваш, да си жертва или да направиш усилия да допуснеш новата информация и да кажеш, добре, очевидно старото и това, което е не работи. И това, което се дава тези хора сякаш, а, дори да ми изглежда сложно, лудо неразбрана, бе, може би има нещо там, което работи да. и, и се казва и ще ме промени.